Добре дошъл в изкуството да живееш със себе си, с мен Стела. Тази медитация е за изчистване на всички онези енергийни структури, съзнания, влияния, които не са наши и които не виждаме, но ни оказват влияние без да разберем. Ако по времето на тази медитация усетиш страх, главоболие, напиращи сълзи, дискомфорт, помни, че ти си в безопасност и се отпусни на процеса. Позволи си да се отпуснеш и да изживееш всичко това. Да започваме. Настани се удобно, седнал на пода с кръстосани крака или седнал на стол с крака, докосващи пода. Можеш да затвориш очи, ако все още не си го направил. Фокусирай се на твоето дишане. Наблюдавай и усещай как въздуха преминава през ноздрите ти, как влиза в белите ти дробове и насища цялото ти тяло с кислород. Ако носът ти е запушен в този момент, то вдишвай през устата. Ако все още умът ти бърбори, очите играят и нещо не ти е удобно, успокой се и изпрати всичко разсейващо в този момент да си почине през времето на тази медитация. Усети как тялото ти се отпуска. Усети главата си. Усети как врата се отпуска, шията. Отпускат се и раменете, ръцете, гръдният кош. Стомахът също се отпуска, кръста. Краката и те се отпускат. И усети как тялото ти става с една идея по-отпуснато, по-спокойно и по-леко. Вдишай божествена любов и издишай тревоги и напрежение. И отново вдишай божествена любов и издишай, когато си готов. В този момент ти си напълно защитен във всички времена и посоки на пространството. Никой и нищо няма право да се намесва в твоето поле без твое съгласие. Отпусни се. Ти си в пълна безопасност. Сега можеш да повтаряш след мен на ум или на глас, както ти е удобно, или просто да се оставиш моя глас да те води. Днес аз съвсем съзнателно, използвайки своето суверенно право да бъда защитен, освобождавам себе си от всички чужди негативни енергии, от всякакви прилепнали, закачени, зловредни влияния, съзнания и същества, които ме дърпат надолу, които ме изтощават и не ми позволяват да бъда това, което съм. Аз съвсем съзнателно изпращам любов и благодарност към всички тези негативни енергии, същества и съзнания, които не ми служат за мое най-висше добро. И ги отпращам със светлина и благословия там, където е тяхното място. Каквото и да усещаш в този момент, ти си в пълна безопасност.
аз съвсем съзнателно позволявам на Божествената светлина да зареди моето тяло и всяка моя клетка. Нека тази светлина да ме обгърне като една сфера около мен и през нея да преминават само любов, светлина и това, което е за мое най-висше добро, за да живея щастливия живот, който заслужавам. Благодаря на тази божествена светлина, че изчиства всичко негативно в моето пространство. Върни се обратно към твоето спокойно дишане. Вдишай любов и светлина и издишай всичко онова, което вече не ти служи. И отново вдишваме любов и светлина и издишваме тревоги и напрежение. Върни се към твоето нормално и спокойно дишане. Наблюдавай всеки дъх. Усети тялото си. Размърдай леко пръстите на ръцете, на краката си. Размърдай клепачите си. Раздвижи леко ръцете, главата, устните си. И когато си готов, можеш да отвориш очи и да видиш прекрасният и щастлив свят, който те очаква. Тази медитация можеш да я правиш винаги, когато усетиш нужда от нея. Благодаря ти, че беше с мен.